Физиотерапевт разкрива как да премахнете изтръпването, паренето и пронизващата невропатична болка в краката само за 30 дни или по-малко. Ако чувствате, че невропатията ви пречи да се наслаждавате на живота, това видео ще бъде най-важното, което ще видите днес. Физиотерапевт от Пловдив наскоро сподели уникален трик, който всеки може да използва, за да облегчи мъчителната невропатична болка в краката. НЗОК вече започва да прилага неговите методи в цяла България. Тодор, физиотерапевт и всеотдаен син, се събуди една сутрин с ужас. Неговата 80-годишна майка, която живееше с тях поради влошаващата се невропатия, претърпяла ужасен инцидент. При слизане по стълбите, той я откри, лежаща по лице. След спешно посещение в болницата, докторът разкри, че тя има фрактура от падането. Въпреки че беше в стабилно състояние, лекарят предупреди, че ситуацията можеше да бъде много по-тежка и дори фатална. Тестът за нервна проводимост разкри шокираща истина. Периферните нерви на Стефка се влошаваха бързо и тя губеше контрол над мускулите в краката си, което е довело до падането. Лекарят предупреди, че без интервенция тя е на път към инвалидна количка. Решен да помогне на майка си да си възвърне независимостта и да предотврати подобни инциденти, Тодор се зае с задачата. Като физиотерапевт той знаеше, че лекарствата, които майка му приемаше, бяха само временно решение. Те осигуряваха краткотрайно облегчение, но не решаваха проблема с ерозиращите нерви, лишени от кръвообращение. Затова Тодор реши да опита нещо съвсем различно. Използвайки своите знания, той изучи обичайните терапии за невропатия и откри ключов елемент, който всички пропускаха. Масажната терапия и физиотерапията осигуряват облегчение за няколко дни, но след това изтръпването, паренето и пронизващите болки се връщат. Тодор разбра, че това се дължи на факта, че тези терапии увеличават кръвообращението около краката временно, което води до повече кислород и хранителни вещества, достигащи до периферните нерви. След няколко дни нивата на кръвообращение спадат, което води до връщане на болката, тъй като нервите отново са лишени от кислород и хранителни вещества. Съобразявайки това, Тодор разбра, че трябва да увеличи кръвообращението в краката не временно, а постоянно, през целия ден, всеки ден. Така той създаде свои компресионни чорапи, които майка му да носи, за да увеличи кръвообращението около краката си непрекъснато. Тодор реши да тества своето творение и майка му не можеше да повярва на резултатите. Само след 15 минути изтръпването беше заменено с топло усещане, а загубеното усещане в краката й се възстанови. По-късно през деня тя ги обу за сън и заспа веднага, без да изпитва парещи или пронизващи болки. Тя почувства облегчение, тъй като постоянният приток на кислород и хранителни вещества започна да се разпространява в краката й, подпомагайки процеса на нервна регенерация и успешно облегчавайки невропатичната болка. Тодор създаде тези чорапи, използвайки най-новата крос-тъкана медицинска компресионна материя, която има уникалната способност да се адаптира към контурите на краката. Под контролирани тестове в болницата в Пловдив, новата форма на компресия на Тодор успя да облегчи изтръпването, паренето и пронизващите болки на 296 от 300 пациенти за 30 дни или по-малко. Тогава Тодор осъзна колко голямо влияние може да има новото му решение. Той кандидатства и спечели стартов грант от местната търговска камара, което му позволи да работи с NeuroAid, медицински стартъп в България. С помощта на експерти по невропатия и продуктови разработчици, те финализираха дизайна и пуснаха решението на пазара. Тези чорапи, наречени NeuroSocks, са най-новата иновация в компресионната терапия, която елиминира изтръпването, паренето и пронизващата невропатична болка в краката само за 30 дни или по-малко. Тайната на успеха на NeuroSocks е в технологията на компресионните зони, която използват. Благодарение на 5 различни компресионни зони, всяка зона прилага перфектното налягане върху мрежата от кръвоносни съдове, което увеличава кръвообращението в краката през целия ден, така че лишените от кислород и хранителни вещества нерви могат да се възстановят и регенерират. Най-хубавото? Всичко, което трябва да направите, е да ги обуете сутрин или преди лягане и след това технологията за компресионни зони ще свърши цялата работа вместо вас, осигурявайки постоянен приток на кислород и хранителни вещества, докато вършите ежедневните си дейности. NeuroSocks нямат равни на себе си в нито една категория, тъй като са клинично доказани, че подобряват кръвообращението 3 пъти по-ефективно от обикновените решения. Просто ги обуйте, когато краката ви са най-болезнени, било то сутрин или преди лягане, и продължете с нормалния си ден, и ще забележите, че краката ви вече не са обезпокоявани от изтръпването, паренето или пронизващите болки, които обикновено ви тревожат. През следващите 30 дни ще забележите как болката постепенно изчезва, заменяйки се с ново усещане за комфорт.
Те ще премахнат болката ви само за 30 дни или по-малко. Затова хората в цяла България избират Neurosox пред временното облегчение от предписаните лекарства. Не е тайна, че тези медикаменти само прикриват болката и не помагат на нервите да се регенерират. Искате ли най-накрая да помогнете за възстановяването на вашите лишени от кислород нервни влакна и да спрете невропатията без това да ви направи зависими от патерици или инвалидна количка, докато прогресиращото заболяване отнема вашата подвижност?